Добро утро, господин Добро утро. Нейков. Моля да ме извините. Няма нищо, автомобилите не палят. Какво да направим? Така че още веднъж, ето ви живото доказателство, че трябва да имате предвид студа, да се облечете добре, ако ви предстои чакане на градски транспорт, или пък да излезете малко по-рано, ако сте решили с лекия си автомобил да тръгнете за там, на където сте се запътили. И така, на темата е доклада на Европейската комисия от вчера, който така илюстрира по доста обезпокояващ начин ситуацията в България. Страната ни е сред държавите, в които рискът от бедност и социално изключване е най-висок. Да ви попитам, това попитахме преди малко и нашите зрители, реални ли са данните в този доклад? В много голяма степен, защото те се базират на така наречените открити източници. Т.е. това са официални данни на българската власт, на българската статистика, допълнителна информация се събира от различни източници, така че може да се вярва на този доклад, за съжаление, просто защото изводите никак не са радващи. Само кризата ли е причината за това положение? Не, боя се, че кризата е дъвката, т.е. с нея да оправдаваме всичко, но големия извод, който може да се направи от доклада, че ние майче пропуснахме кризата. Зад всичко, което се анализира в този доклад, ни се казва: вие не правите реформи. Вие не променяте нито пазара на труда, нито капацитета на работната си сила, в резултат на което този феномен работещ беден е масово разпространен в България. Забелязвате ли, в самия доклад има един извод, който би трябвало да бъде изрязан и залепен в кабинета на всеки министър на финансите в България. Там се казва, че една от причините за това да има голяма бедност е в ниското ниво, ниския размер на минималната работна заплата. И се оказва, че в страните, където минималната работна заплата е по-висока, безработицата е по-ниска. Защото всъщност хората, които получават една по-висока минимална работна заплата, не губят мотивацията за работа. Когато минималната работна заплата ти е горе-долу колкото социалните помощи, от тая гледна точка нямаш никакъв мотив да отиваш и да работиш за минимална работна заплата. По-добре да си стоя и да си чакам помощите. Добре да, обаче мотивите да не се повиши минималната заплата е, че просто икономиката на България не може да си позволи по-висока минимална заплата. Значи това, уви, не е верно. Тезата, че минималната работна заплата ще доведе до ръст на безработицата, ще доведе до инфлация, нали, това е пък другата мантра, която непрекъснато се разпространява, всъщност отново практиката ни показва, че няма нищо общо с реалността. Ние задържахме на практика за 3 години минималната работна заплата, в резултат на което падна ли ни безработицата? Обратно, ръстът е толкова тежък, толкова голям, нали, неофициалните данни говорят за безработица над 17%. Тогава, защо не падна безработицата, когато задържахме минималната работна заплата? Обратно, ние намалихме покупателна способност, увеличихме бедността. Онова, което го няма в доклада, е друг тревожен факт. Вече имаме така наречената генерационна или имаме наследствена бедност. Тоест вече има втората, а започва и трета генерация в фамилии, в семейства, които трайно са бедни и те приемат, че да си беден вече това е за нашата фамилия, за нашето семейство, това е бъдещето. Ние просто никога няма да бъдем други, освен бедни. И това преминава в децата ми, преминава в внуците. Това е много опасен феномен за обществото ни, който просто не трябва да се затваряме главата. Да зараваме главата в пясъка и да затваряме очите. По ваше мнение, каква би била реалистичната, реалната работна заплата, минимална работна заплата за България на този етап? Всъщност, ние нямаме никакъв ориентир по отношение на минималната работна заплата. Ние действаме на принципа: ако някой много вземе да вика, малко ще му мръднем заплатата минималната, да миряса. От тая гледна точка, това е липса на политика по отношение на доходите. Значи, по-добре на хората да се каже: в следващия период, 5 годишен, 4 годишен, няма значение, ето това са ни целите. Ние ще стигнем тази цел в тази година. Ние нямаме такъв подход.
При нас в последните няколко години всъщност ние оценяваме политиката ни на пазара на труда или където и да било другата, на базата на похарчени пари. Щом сме похарчили повече пари от миналата година като бюджет, значи имаме по-добра политика. А какъв е резултата? Как се казва, на неудобни въпроси не отговаряме. Това е сигнала, който ни се праща от Брюксел и който явно няма време с това правителство, но следващото правителство трябва много сериозно да го анализира, когато се готви управленската програма. И понеже трябва да вървим към финал, накрая е изключително сериозният проблем. Той обаче не е само български, той е общо европейски. Младежката безработица, която ако не нараства, то се задържа на същите нива в по-голямата част от държавите. Основните инструменти за борбата с нея. Първо, страхотен проблем. Вече над 30% от българската млада работна сила всъщност са безработни. Основният инструмент, това го видяхме в много страни, където са с много по-ниска безработица, е квалификацията. Нашите млади работници излизат неквалифицирани. И се получава парадокса. Работодателът казва, искам да дойдеш при мен обучен, искам квалифициран. Младият казва, аз къде да отида да се квалифицирам, като вие всичките работодатели му искате квалифициран. Просто това е страхотен конфликт между образованието и пазара на труда. Всъщност образованието произвежда квалификации и умения, които не са необходими или не са търсени от пазара на труда. Просто тук трябва да се срещнат. Все още се разминават работодателите със своите искания и образователната система, която произвежда млади безработни. Наистина, само с да или не, съгласен ли сте с прогнозата на Европейската комисия, че 2013 положението няма да се измени, кой знае какво? Да, аз казах, че 2013 вече сме я гледали, вече сме я живяли. Тя няма да е в никакъв случай по-добра от 2012. Благодаря, макар че завършваме с мрачна прогноза. Иван Нейков от Българския институт по труда и социалната политика.